Здравейте на всички! Аз съм Doom Gamer. И вече имаме над 2000 гледания! Над 2000! 2002! Буде работа! Не качвах нарочно клипове, защото чаках да имам 2000 гледания, общата сума на всички клипове. И такова. Очаква се да се качат нови клипове на Outlast, Кандилаци, може би, си го знам. Нов Counter-Strike Sadus.